Здравейте, започва Агрофорум. Край Варна се проведе традиционната седма поред национална среща на земеделските производители, експерти от Българското министерство на земеделието, Държавен фонд земеделие и Европейската комисия разясниха всичко най-актуално в сектора. Да видим подробностите. Форумът беше открит от председателя на Асоциацията на земеделските производители Венцислав Арбанов и от министъра на земеделието, храните и горите. Водещ акцент на тази годишната среща е липсата на работна ръка у нас. Именно поради тази причина вече има животновъдни ферми, които затварят врати. Вие знаете, че в момента сме в такава едно очакване да съгласуват най-важните нормативни документи, които ще регламентират следващата обща селскостопанска политика. И за най-голямо съжаление има така едни сигнали, които поне нас много ни тревожат, че това нещо може да бъде отложено и да се случи при следващия Европарламент. Така че темата е чувствителна, интересна и много важна за нас, защото в крайна сметка бъдещето зависи именно от тия решения. И ако те бъдат отложени, което не мога да кажа дали ще се случи или не, не искам да бъда лош пророк, ще ни държи в напрежение, ще има една несигурност, и което не е добре за всички. Много голям проблем. Проблема е от няколко години, но тенденцията е за задълбочаване. И освен, че трудности намираме работници в България, още по-трудно намираме такива и от чужбина, въпреки че има доста желащи да дойдат и да работят в България. И това е, защото поне според нас е много тромава административната процедура, много тежка бюрокрация, и докато ние тук им подреждаме документите, оправяме с процедурите, в някои страни като Испания, Кипър, Гърция, нещата са по-опростени и те, очаквайки ние да им извадим работни визи, се обаждат и казват, че си намерили визи и отиват да работят в други страни. Смятам, че тук трябва да се подходи много отговорно политически и да се даде шанс ние да станем една привлекателна дестинация за такива хора, които желаят да се трудят, да изкарват не лоши пари в България. Това най-вече хора от Молдова, Украина, които много лесно се приспособяват тук и са не лоши, а бих казал и добри работници, отговорни хора. Проблемът с липсата на работна ръка се корени и в подготовката на земеделски кадри. За да бъде решен, той трябва да се започне от образованието, категоричен е Венцислав Върбанов. Различно е нивото на квалификация. Има много квалифицирани хора, има хора без всякакъв опит, които ние трябва сами да си ги готвим, да си ги квалифицираме. Всеки се спасява индивидуално, но това дълго няма как да доведе до добър резултат, и затова трябва тук да се води национална политика. Които сега променят всички тия промени, реформи в образованието, не дават добър резултат, по-скоро водят до по-лош резултат. И като пример мога да дам, прехвърлянето на земеделските училища преди няколко години към общините доведе до тяхното закриване. Една част от тези училища бяха закрити още на следващата година. Всъщност това беше ковачницата на нашите кадри, на масовите кадри, които се занимават с животновътство, които бяха в механизацията и така натам. Просто трябват подготвени хора и за съжаление стигаме до извода, че няма никакви хора. Нали? И затова толкова остро поставяме проблема. И много се надяваме, че след нашата среща, след като тук има представители на толкова министерства и ведомства, ще се тръгне на някъде, ще се потърси някакво решение да се облекчи процедурата поне за внос на работна ръка. Има хора, които се отказват от бизнеса или се опитват да го продадат, или просто го приключват, а някои фалират, защото имат кредити и не могат да ги обслужат пред банките. Именно заради липса на работна ръка, особено що се касае в животновътството. Националната среща на земеделските производители е едно от най-значимите събития в агросектора, на което се събират хора от реалния бизнес и представители на държавната администрация, за да дебатират политиките и проблемите в сектора и, разбира се, да търсят най-оптималните решения.
Представители на българските и на европейските институции също присъстваха на срещата, на която специално внимание беше обърнато на законодателството, свързано с поземлените отношения. Срещу сегашния вариант на закона за земята скочиха големите браншови организации. Порожанов уточни, че гласуването му не е спешно, тъй като в момента има действаща нормативна уредба. Когато се говори за земя, интересите са много и обикновено разнопосочни, каза още той и уточни, че Министерството вече е изпратило покани до различни браншови организации, за да се включат с експерти в дискусиите по проекто закона и да се стигне до обща позиция. Министърът посочи още, че не би трябвало да има притеснения, че ще се стигне до административен вакуум около приемането на общата селскостопанска политика след 2020 година. Темата е много дълга. Много са документите, които в момента се гледат в Брюксел. Значи, първият и най-важен документ е едногодишната финансова рамка, която като документ в момента е в обсъждане. Тя е на обсъждане в Европейския съвет. Европейския парламент тук има право само на мнение, така че се очаква доклада на Европейския парламент с мнението по тях. Но окончателното решение се взима само от Европейския съвет. Това са премиерите на всички страни членки. Очакването е в рамките на късна есен, октомври-ноември, да има произнасяне или по-точно решение по многогодишната финансова рамка. Многогодишната финансова рамка, единственото, което не е единственото, то ще даде параметрите за, по бюджетите на всяка страна членка, по двата фонда, както по гаранционния, когато са директните плащания, така и по развитие на селските райони. Многогодишната финансова рамка, в нея неразделна част ще бъдат и по-важни елементи на ОСП, които автоматично ще се пренесат в регламентите. Това, например, е тавана на плащанията. Така че то ще бъде обект на съвета, Европейския съвет, и ще бъде част от многогодишната финансова рамка. Другия въпрос, който е много по-дългия, това са трите регламента, които са на разделна част от общата селскостопанска политика. Знаете, те бяха представени като проект в края на мандата на българското председателство, на 1 юни някъде, и от тогава стартира същинския дебат. Същинският дебат, разбира се, в типично брюкселски стил, е много подробен, много детайлен. И в момента всички страни членки в рамките на трите споразумения разглеждат и предлагат своите бележки по тях. Няма ревизиран вариант на нито един от трите регламента. Същевременно с това Европейския парламент е в процес на доклад, като доклада, разбира се, изготви от ресорната комисия по земеделие, и той ще бъде внесен за одобрение в рамките на, така са прогнозите, в рамките на този Европейски парламент от Европейския съвет. Разбира се, в рамките на бележките, които ще се върнат от Европейския парламент, се стартира един тристранен диалог. Това е специфичното на европейското законодателство. А ние имаме специфично искане? Ние имаме много искания. Те, между другото, има специална позиция, която е одобрена от България. Всички позиции, които ние сме ги заявявали и на съветите, и в заключенията, които има на министрите, имаме позиции по директните, както по директните плащания, така по таваните на плащанията, така по бюджета. Не е някаква тайна за вас, че има меморандум, подписан от всички страни членки, с одобрение от моя страна, разбира се, след като приключи нашето председателство, в което искаме запазването на абсолютния размер на средствата за обща селскостопанска политика. Седмата национална среща приключи с конкретни предложения за политики в селскостопанския сектор. Те са важна част от българския дебат за земеделието у нас. Телескопичните товарачи намират широко приложение в селското стопанство. Агроиндустрията постоянно развива технологиите при тези машини с цел още по-висока производителност, комфорт и лекота на управление. В тази връзка последната иновация в бранша е нова кабина на телескопични товарачи, представена пред европейски агромедии във Великобритания. До сущ като на кинопремиера, журналистите изгледаха история за първите стъпки при производството на специализираните машини до днес. Кулминацията на вечерта настъпи, когато телескопичен товарач от новата серия 3 изникна пред очите на всички в залата. Новата кабина е с 12% повече обем. Тя е по-широка и по-висока.
предлага удобства като климатичен контрол, ергономичност, отлична видимост. Нивото на шум е двойно по-малко от преди. Товарачът притежава повече мощност, бързина и маневърност, както и капацитет на повдигане. Вторият ден от посещението продължи с тест-драйв и подробно запознаване с новостите при модернизираната кабина. Днес представяме трето поколение товарачи с подобрена кабина. Тя има нови оперативни системи, по-лесен достъп и нов модел кормило. Тази нова машина е стъпка напред. Тя може да премества зърно в стопанствата на големите фермери. В същото време може да служи и на по-малки животновъдни ферми. Товароподемността е 3200 кг на 6 метра височина и 3500 кг на 9 метра и половина. Подобрената кабина предстои да бъде представена и в България. В сърцето на производствения комплекс Фростър Staffordshire се произвеждат над 30 модела телескопични товарачи в над 1000 конфигурации, в зависимост от съчетаването на разнообразните двигатели, трансмисии, стрели и опции в кабината. Музеят на компанията е събрал всички значими моменти от развитието на технологиите при разработваните машини. Европейската столица на културата Пловдив ще е домакин на новостите в агробизнеса в края на февруари. Компаниите в сектора на селското стопанство се фокусират върху комплексни решения за фермите, икономична и многофункционална агротехника, прецизно земеделие и още иновации в хранителната, винената индустрия и биопроизводството. Това са част от акцентите на предстоящи мегаизложения в Пловдив. На едно място ще бъде представено всичко свързано с селското стопанство, животновътство, растениевътство, сортови семена, посадъчен материал, препарати за растителна защита, торове. Точно иновациите в тези продукти са, така да се каже, бисера на развитието на агроиндустрията. Ще бъде представено оборудване за преработка на суровини и животновъдни стопанства. Ще има много презентации с иновативни технологии за хранителната индустрия, машини за обработка и производство на храни, за сортиране, пакетиране и етикетиране. Акцент ще бъде поставен на мултифункционални и икономични машини, прецизно земеделие, еко, био и нанотехнологии. Това са представители над 30 държави, това са представители над 400 фирми, това са новостите, свързани с животновътство, растениевътство, агротехника, услуги, свързани с този сектор и най-вече тези, които имат иновации. Тоест, атмосфера, обстановка, уют и време са на лице с програма, която да дава възможност във всичките дни на посетители и на изложители да се забавляват и да предлага продуктите си по най-добрите възможности, за да могат да направят добри бизнес планови за тази, следващи и последващи години. Научната дейност също ще бъде представена с участието на институтите от Селскостопанската академия и специализираните висши учебни заведения. Тук те се стремят да показват своите... Това са научни работници, хора, които отдадени на тази професия, и тук имат възможност да се срещнат от една страна с тези, които потребяват, а и консуматорите на тези продукти, и те винаги казват, че когато идват тук, те се зареждат с нови идеи, тук виждат какво те произвеждат, а и виждат някои, които са слаби. Ние също, аз самия съм виждал как някой институт някоя година е слаб, но на следващата година има продукт, което означава, че те се мобилизират. Силно представене ще направят компании от Италия, Гърция, Германия, Франция, Холандия. Икономическата конюнктура сочи, че много бизнеси се укрупняват, коментира доцент доктор Иван Соколов. Просто има такива бизнес процеси, които ние не можем да контролираме, но ни прави впечатление. Защото една компания, ако миналата година била с 100 квадрата, сега виждаме с 300, с 400, което означава, за да увеличи, означава, че бизнеса и върви, означава, че има потребление и предлага и продукти, които са били предлагани предни години от други компании, което означава, че вече са се или сляли, или са се изкупили, или нещо се е случило чисто на корпоративна основа. Това е едната страна. Другата страна е, след като виждаме, че в проценти към брутния вътрешен продукт агросектора увеличава своя дял, означава, че този процес не вреди, т.е. укрупняването на компаниите не вреди на този бизнес. Български и чуждестранни фирми ще покажат бутиково вино, свързано с определени географски райони и туристически дестинации.
С ритуално зарязване на лозята в пловдивското село Брестник, Аграрен университет Пловдив отбеляза празника Трифон Зарезан. Учебно-опитната база на учебното заведение включва и експериментална изба. Ректорът на Висшето учебно заведение професор Христина Янчева официално откри събитието. В обращението си към гостите тя подчерта възходящото развитие на Аграрния университет. В момента Аграрният университет се превръща в един модерен, образователен, научен и изследователски център. Гордея се, че тази година за трети пореден път в рейтинговата класация на университетите ние заемаме три водещи позиции в направленията растениевъдство, животновъдство и растителна защита. Разбира се, това се постига с усилията на всички преподаватели, служители и студенти. Учебно-опитната база на Аграрния университет е 185 хектара и е разположена в две землища. След обстоен анализ през далечната 1960 година става ясно, че почвите, климатът и както и близостта до Родопа планина и Тракийската низина правят района изключително благоприятен за развитие на лозарството. Към момента винените и десертни сортове са близо 400. С този богат генофонд ние можем да се похвалим, че България е на едно от първите места по колекции на различни сортове, събрани на едно и също място. Нещо друго, с което се гордеем, това е нашата винарска изба. Тя е пред нас, обновена. Създадена е в далечната 1969 година и тази година ще честваме 50 години на избата. В нея се съхраняват над 50 вида вина от различни сортове. Разполагаме с много богата енотека с вина в различна възраст. Капацитета е около 20 000 литра годишно, ако не се лъжа, така е. Имаме две зали за дегустация, където се обучават студентите и се провеждат научните експерименти. Експерименталната винарска изба към Аграрния университет в Пловдив извършва и научна работа чрез изпитване на различни сортове. В много добри отношения сме с катедрата по лозарство, постоянно сме в контакт с тях, те ни изпращат студенти. Най-вече по време в избата идват по време на кампанията, това е август и септември, някои пъти октомври, в зависимост от зрението на гроздито, като участват задължително в целия производствен процес, разбира се под наше наблюдение, а през останалото време студентите се занимават с ампилография, резидби на лозята. Традицията повелява при зарязването на лозята да се избере цар. Тази година това е главен асистент доктор Боян Сталев, преподавател в Аграрния университет. За Трифон Зарезан зарязват по обичай само мъжете. Жени не ходят на лозито. Значи жените стават рано в семейството, замесват питка, изпичат кокошка задължително, след което се слагат в нова турбичка плетена и вълнена, разбира се, и кокошката и питката качват се мъжете сутринта на колите, т.е. дали ще бъдат волски каруци, дали ще бъдат теглени от друга тип животинска тяга без значение и отиват на лозито. Там те извършват сами ритуал, който е свързан, както преди малко казах, първо се обръщат на изток, прекръстват се задължително, след което правят отрези на лози, като избират една, две или три лозички, от които вземат една или три пръчки, след което се обръщат отново, прекръстват се, наричат с една молитва за здраве задължително, след което поливат растенията с вода, светена и вино и преминават към празненствата. Резидбата на лозето е изключително важна, защото определя плододаването. Тя може да започне и преди Трифон Зарезан, 2-3 седмици след листопада и да продължи до април. Основната нейна задача е да поддържа формировката във вида, който тя трябва да изглежда. А вече натоварването зависи с плодни звена, зависи от това ние какво ще произвеждаме. Дали вина за дистилация, т.е. за раки, дали вина за обикновения, средния или високия ценови сегмент. От това зависи натоварването с зимни очи, респективно с грозда. Винният пазар у нас се развива в положителна посока. Тенденцията показва преход към нов стил на вината. Предпочитанието е към плодови и по-млади напитки, които експертите определят като по-здравословни.
Кои са актуалните технологии за опазването на есенните култури през пролетния сезон? Темата беше сред акцентите на семинар в Поморие. Борбата с болестите в пшеница е насочена към септория и най-вече кафява ръжда. Каква е основната причина, обясни Жечо Мурсов. За разлика от други болести, да речем като септория, при кафява ръжда, когато видим вече симптомите, е късно за реакция и тя е взела част от добива. Ако септорията в някаква степен пълзи, т.е. тя тръгва отдолу и продължава нагоре по листната маса, кафявата ръжда директно напада отгоре листната маса и поради тази причина срещу тази болест трябва да се работи превантивно. Агроинженерът Илия Бибишков също алармира за сериозна опасност от нападение на видове ръжди и септориоза. Този фон от зарази вече го има наличен в полетата и може да се очаква на ранна пролет, когато тръгне вегетацията на самите култури, да се появят симптомите и да се прояви заболяването от кафява ръжда най-вече. Как да се справят производителите с този проблем? С едно влизане и приложение на емулсионен концентрат на спироксамин, тебоконазол и триадименол. Той контролира още брашна стъмана, базично гниене, фузариум по класа. При пшеница за второ третиране е добре да се приложи комбинация от биксафен и тебоконазол. Двете съставки възпрепятстват развитието на спорите на гъбите и блокират наличните латентни инфекции в културите и предотвратяват по-нататъчното им развитие и разпространение. Приложението на противожитен и противошироколистен хербицид е добър избор за стопаните за стопиране на плевелите. Миналата година беше доста трудна. Смисъл такъв, че пролетта беше хладна, дъждовна, плевелите прораснаха, културите, така да се каже, избягаха напред в развитието си. Въпреки това, тези, които заложиха на комбинация от мезосулфурон метил, пропокси карбазон натрий и мефемпир диетил, опазиха житната култура дори от прораснали плевели. Най-очудващото е, че показа завидни резултати срещу власатка, която е доста разпространена в Югоизточна България. Овсига и така като един плюс се появи и добрия ефект срещу райграс, който също мога да кажа, че е доста разпространен като плевел в Югоизточна България. Комбинациите пък между различни като активни вещества хербициди осигуряват на стопаните чисти посеви от плевели, допълни Илия Бибишков. Има голям пазар за реализация на български пипер у нас. Но земеделците се отказват от отглеждането на културата. Причината – всяка година производството се оскъпява, а изкупната цена е ниска. Тези и още предизвикателства стоят на дневен ред пред членовете на Асоциация Български пипер. Пиперът е основна зеленчукова култура, която традиционно се консумира в България. Той има голям потенциал за развитие, но не е сред най-атрактивните. Причината – високи разходи за отглеждане, липса на работна ръка и ниско подпомагане. Това са основните трудности за Йордан Вангелов. От 1994 година с кратко прекъсване отглежда пипер край Първомай. Културата е много, от една страна може да бъде много рентабилна, а от друга да бъде пълна загуба. Зависи, всички сме подложени на влиянието на времето. Аз отглеждам принципно 25 декара тази година, но до година ще намалям полското производство и преминавам към оранжерийно, защото е по-защитено. И пипера като култура е, може би, най-разходопоемащата спрямо другите, защото, примерно, моите разходи са 2500 лева на декар. И връщайки се назад във времето, Вангелов стигнал до извода, че в наши дни е трудно да се отглежда пипер на полето, заради климатичните предизвикателства. По тази причина той ще премине към оранжерийно производство. При отглеждането разликата е, че тогава имаше едно пръскане на сезон, а сега от някъде дойдоха толкова много болестни приятели, че пръскането са над 30. Разходите в пъти са се увеличили за работна ръка и за препарати. Просто, а цената на стоката никой знае колко увеличена. 2018 година няма да се запомни с добри резултати за производството на полски пипер, допълват от Асоциация Български пипер. Много дъждове и трудности при изнасяне на расеите на пипера, много градушки на определени зони, трудности с намирането на работна ръка, завишаване на разходите на пиперопроизводството, реално намаление
на площите на пипер. Само за 2018 година, спрямо 2017, площите намаляха с повече от 20%. Надеждите са тази година времето да пожъти стопаните. През март предстоят първите обработки и дейности на полето. Тази година се надяваме да няма много дъждове, защото те са основният проблем при производството на пипер. Разболя се и добивите падат драстично. Следователно и химическите обработки се увеличават много пъти. И се надяваме, че сравнително суха година. Обработки на полето за сега още няма. Започваме с производство на разсади в отопляеми конструкции. Подпомагането в зеленчукопроизводството е от важно значение за оцеляването на стопаните, но е крайно недостатъчно. Призивът им е да бъде увеличена субсидията предвид трудната ситуация в сектора. Да, получавам, но със всяка година подпомагането по обвързано подпомагане спада. При разходи от 2500 лева на декар, една субсидия по обвързано подпомагане миналата година 150 лева. Не е кой знае какъв процент подпомагане, но се стремим да се справим. Хасково, Пловдив, Стара Загора, Ямбол, Сливен и Велико Търново са основните райони с подходящи климатични условия за отглеждане на пипер. Над 90 години в над 90 страни по света Пионер доставя на фермерите най-качествените семена и технологии. Повече от 23 години сме на българския пазар. От всеки трети декар царевица в България, два са с царевичните хибриди на Пионер. Само от Пионер. Optimum Aqua Max. Царевични хибриди за високи добиви и печалба. От всеки втори декар слънчоглед в България, повече от един от тях е Пионер. Пионер Протектор. Слънчогледови хибриди за рекордно високи добиви и максимална сигурност. Агра 2019. Най-голямото изложение за агробизнес в Югоизточна Европа отваря врати. Отново заедно с изложбите Винария и Фудтех във форума за селско стопанство, вино, храни и оборудване. От 20 до 24 февруари в Международен панаир Пловдив. Намерете вярната посока в агробизнеса. Абонирайте се за списание Агрокомпас, най-голямото и луксозно специализирано издание на българския пазар. Направете сега своя целогодишен абонамент на цена от 50 лева с ДДС. Може да се абонирате, като се обадите на телефон 0700-263, като използвате онлайн формата за абонамент или чрез Доби Прес или Български пощи. Каталожният номер на списанието е 1053. Агрокомпас. За да сте в ритъм с агробизнеса. Кубота. Вдъхновени от вашите очаквания, ние реализираме вашите идеи. По най-добрия начин. Без компромис в качеството и в името на вашия успех. Така се разделяме. Бъдете с Агрофорум и следващата седмица.